Здравейте, приятели! Благодаря ви, че избрахте да гледате това видео в моя канал. Днес ще ви покажа този шиацу масажор на Sanitas, който е наличен в Kaufland в момента за покупка. Моделът му е SMG143. Лично аз не намерих никъде на друго място в сайтове, дори не само български и чуждестранни, нито пък в YouTube клипове, каквото и да е информация, каквото и да е ревю, дори снимки на този продукт, различни от тези от брошурата на Kaufland. Така че реших да направя това кратко видео и да ви представя детайлите за този шиацу масажор на Sanitas SMG143. Официалното название на този продукт е шиацу колан. Той има 4 масажиращи глави за масаж на рамене, гръб и на врат. Вижте как изглежда той. Изработката, материалите, които са използвани, изглежда доста приятно, доста ексклюзивно. Разбира се, предполагам всичко това доста бързо ще се износи, ще се изтърка, но поне при закупуването изглежда доста висококачествен продукт, предвид материалите и изработката му. В комплекта ще получите шиацу коланът за масаж и адаптер за свързване с електрическата мрежа, разбира се. Този адаптер се включва ето тук и е с дължина около 1,5 м по мои груби изчисления. Управлението се случва посредством ето тези 4 бутона, разположени тук от тази страна на масажния колан, а именно за включване и изключване, за избор и промяна на посоката на въртене на 4-те въртящи глави и за включване и изключване на функцията за топляне, загряване, която уредът също предлага. Първото нещо, което не е особено удобно тук, е, че бутоните не са разположени на някоя от видимите части на масажния колан по време на използване. Тоест, ако го закрепите на врата си и масажирате своя врат, бутоните ви се падат някъде отляво, не ги виждате, но пък бързо може да свикнете с тяхното разположение, да може да ги използвате дори и без пряк зрителен контакт с тях. Сега ще включа уреда в контакта, за да ви покажа как точно работи и как въртят главите и така нататък. След като е включен в електрическата мрежа, след този бутон се включват въртящите глави. И те работят ето така, както виждате. Това са двете въртящи глави, те са 2x2. Сега с тези бутони тук, както ви казах, избирате или променяте посоката на въртене. А с този бутон първия, включвате и изключвате функцията за затопляне. Когато тя е включена, се появяват и тези червени LED светлини, които имитират нещо горещо. И доста бързо се усеща с ръка затоплянето на въртящите глави. Това затопляне предполага по-добро, по-бързо и по-ефективно отпускане на вашите мускули и по-добър резултат от масажа, който ще си извършите с масажния шиацу колан. Силата на въртене и по-скоро натискът, който упражняват тези глави, зависи от това доколко ще стегнете масажиращия колан към тялото си. Ако масажирате раменете си, просто го поставяте на раменете си и тези двете неща се спускат отстрани по тялото ви и с ръце го придърпвате към врата или раменете си. Тук силата на натиск зависи от това доколко ще придърпате шиацу масажния колан към тялото си. Разбира се, ако сте свикнали на по-агресивен масаж, на по-дълбоко тъканен масаж, разговорно казвам, ако сте свикнали на повече стискане, натискът, който този колан предлага, няма да ви бъде достатъчен, но пък отново, ако го притиснете по-силно към тялото си, може и да останете доволни. Разбира се, тук е търсен баланс за сила на натиска, която да е оптимална за, възможно, най-много хора, най-много групи от хора, защото няма настройка за интензивността на масажа. Имаме включване и изключване, промяна на въртящата посока и включване и изключване на затоплящата функция. Използването на този колан, както ви казах, може да е с поставяне на врата и раменете ви и придържане с двете ви ръце надолу към тялото.
така че да притиснете въртящите глави към врата и раменете си. Ако искате масаж на гърба, можете и да стегнете колана за тялото си. Ето така. Не съм сигурен всъщност как точно работят тези скоби, но това е начин за захващане към тялото ви. Сега ще опитам и да измеря дължината на уреда и неговото захващане, за да може да се ориентирате според тялото си дали той би ви вършил работа. Дължината на този левият колан до началото на уреда е 28 см. Дължината на самия уред, ето тук мерим частта с мрежата, е още 43 см. И останалата част на колана е още 45 см. Тоест 28 плюс 25 плюс 43, около метър е цялата дължина на този колан, ако искате да си го поставите и да го стегнете. Това беше ревюто. Надявам се ви е било полезно. Надявам се ви е ориентирало в това какво точно представлява този шиацу масажен колан Sanitas модел SMG 143. Дали той е подходящ или пък не съвсем подходящ избор за вас. И благодаря ви, че гледахте видеото. Харесайте го, абонирайте се за канала ми, споделете с приятели, ако мислите, че това видео ще им бъде интересно и полезно. Ако имате въпроси за този уред, задавайте ги смело отдолу в коментарите. Благодаря ви още веднъж и чао! До следващия път!